Какъв ще бъде месец май за зодия Водолей? Да видим. Като това видео няма да резонира за всеки, тъй като е на обща енергия. През май месец тук идва някакво решение, разговор или момент, в който казваш нещата такива каквито са. Някой ще се отдръпва или ти сам имаш нужда да останеш насаме и да помислиш. Но това не е слабост, нали? Тук има вътрешна сила, овладяване, контрол над емоции. Нали, няма да действаш импулсивно. Като цяло май те кара да мислиш трезво и да не бързаш с решенията. Да видим послание от Вселената. Внимавай да не си създадеш сценарии в главата и не всичко е такова, каквото го мислиш ти. Внимавай. Едно любовно послание да видим. Това, значи в момента си във връзка или чувство, което е силно, но трябва да се цени, иначе е много вероятно да го изгубиш.